Здравейте, хора! Аз съм Андрея и днес правя клип. Нови придобивки от Jumbo. Извинете се, че направих от много време клип, но просто беше таблета ми. На ремонт и да. Тук има някои неща, затова нека да започваме. Имам едно съобщение. Това ще е новия фон, който ще виждате. Това е новата листа. Не искам да се хваля с сорта и затова така, нека да започваме да ви покажа. Така, първото нещо, ето това не се сече, което е много готино. То става за галимове, ако си по-голям. Аз го ползвам за паста за зъби, ще го ползвам за паста за зъби и такива неща. Да. Следващото нещо е тази диадемка, която е много... Е така се слага, не диадемка точно, но не знам как се казва. Е така. На мен много ми хареса. И със сигурно ще си я нося. От Jumbo. Всичките неща са от Jumbo, само на нея, затова няма да ви казвам повече. Ето тази много сладка каса. И тук пише Bunny Orange, Bunny и Orange. Зайчето с две малки и едно голямо пътекаче. Следващите две неща струваха по 99 стотинки един пакет, 2 лева общо, 99 един. Те е малките пички на мама Мия. Следващото нещо, ето тази опаковка беше следната. Беше ето тази гел от Jumbo, който почистваш гел за ръце с антибактериално действие. Почиства и хигиенизира ръцете без вода и сапун. Ето сега, така се. Да стръкнеш. Сега ще го отваря да го видя. Беше много хубаво. И да. Малко трудно. Пази ще опитам да штракна. Чакай, ако ще го развия да видя дали през... Ако не прескъп... Ще разбера някакъв път как и тогава ще го пазвам. И другите неща са там. Следващите две неща... Скъси панталонки, аз имам същите, ми ги купиха без да съм знаела, само че са розови. Едни синички от Jumbo и едни жълтички за морето, като ходим. Това не е пижама, а са къси панталонки. Ето тук пише. Ето тук е. Къси панталонки. Те са много готини и на мен много ми харесват. Те са от по-широките и сладки. Следващото нещо е малки палец. Така, това е много сладък. Ето го горнището, много сладко. И долнището. То е за 10 години, аз съм на 9, на 8,5. Имаше един буклук. Така, следващото нещо е другия магазин. Ето тази кърпа на миньоните. Да пържа така изглежда много сладка. Добре, че я намерихме.
Много интересно. Следващото нещо тук ето тази. Хоп. Шапка с козирка. Аз съм стегнала от 2 месеца. Така. Аз съм Джани Рапър. Няколко начина можеш да си го и от такова ще дойде. Това е следващото нещо, което ще покажа след малко. Така вече ми става. И да, това е шапката. Тя пак е от Джанвуар. Тя беше, аз колкото помня, 1,99 май беше. Следващото нещо е комплектчето на Направи си. Сега, както сте виждали в други клипове, ако сте виждали, няма да ги изважда, че трудно го затворих с първи път. Тук пише комплекта, включва телени шнурчета, помпони различни размери, пера, ученца и манисти, елементчет, пяна. Пяна, так. Следващите неща, те са сега. Ще ги вземем там. Тук цветни залепващите лищите, които са жълти, розови, оранжеви и зелени. Ще се да си няма намешни. Неонови, самозалепващи ви се листчета. Как са готини. Моля ви на Бик, 24 са, те са ми любимите на Бик. Преди на Фабер-Кастъл ми бяха любими, ама и те са ми любими. Тук има да си запишете, но аз ще си ги сложа на себе. И това последната придобивка е ето това блокче с 100 листа. 100 листа. Един мой съученик има такова блокче 100 листа. Аз не го копирам, но просто исках да си дам ето такова, защото има много листове, аз също обичам. Надявам се клипа да ви е харесал. Дайте тънзъп нагоре, абонирайте се за канала ми и гледайте следващите ми клипове и предишните и на други хора. Предпочитам Бейби Мирелка, Емил Конрад и други, които вие си харесвате. Аз гледам почти всичките. Чао!